референдума е най-висшата форма на пряка демокрация. Ама има тупане на топката. Това беше основанието ни. Ние сами да предизвикаме референдум по отношение на ядрена централа на площадка АЕЦ Белене. БСП не е променяла позицията си, тази, която има като решение на ръководството на Национален съвет. Позицията е, че ние сме за строежа на АЕЦ Белене. Разбира се, в момента има арбитражен съд и това създава нови реалности. Ние сме с ясна и категорична позиция по отношение на развитие на ядрената енергетика чрез АЕЦ Белене и възможността да се компенсира и забавянето и да се инвестират необходимите средства за удължаване срока на експлоатация на 5 и 6 блок на АЕЦ Козлодуй. Това е нашия ангажимент към избирателите. Не сме обсъждали възможността за сключване на споразумение за изграждане на 7 блок в нашите легитимни органи, с които се ръководи БСП. Нито в тясното ръководство Изпълнително бюро, нито в Национален съвет.